бях кротък, тих. Но после дойде пубертета, дойде секса и всичко се промени. Станах агресивно животно. Не. Какъв е типажът човек, който казва според тебе, че аз съм чалган? И ти ми се обади и ми викаш, о, врачански тъпанар такъв. Би да го купих от интернет. Кое? Дай да го изпеем заедно, бе. Айде. Двама певчи сме. Откъде си наистина родом? Защото чувам и... Нали... Откъде съм родом ли? Да, родом. Къде си роден? От Плевен. От Плевен. Да. Аз живял си в... То сега се казва село Тодорово, мисля, че май го прекръстиха. Майка ми е оттам, от Тодорово. Просто ми хареса, че звучи готино Учиндол. Учиндол, да. И понеже много хора има, които се чувстват специални, защото са от град, особено от град София. И аз си реших, че понеже обичам да дразна, по-добре е да съм от село. И това село, от което е майка ми, Учиндол, започнах да твърда, че съм от Учиндол. И плана ми беше успешен и до ден днешен дразна хора, които са от град София и не обичат селяни. И аз се кефя на това, че те се дразнат на това, че аз съм селянин. И аз твърда, че съм селянин, но всъщност съм роден в град Плевен и там съм живял. Там си живял. Значи, да, това изненадва ли те? Да, защото историята за Учиндол е фалшива при това положение. Не е фалшива, която... майка ми е оттам. Аз съм ходил много пъти, дядо ми и баба ми бяха там, светла им памет, лека им пръст, но те са починали отдавна. И аз твърдях, че съм от Учиндол. Другото село, от което мога да твърда, че съм, се нарича Горна Митрополия, оттам е баща ми. Горна Митрополия е известна с това, че се намира до Долна Митрополия. А в Долна Митрополия имаше училище за военно-въздушно училище. Сега не знам кое. Има, нали? Още го има. Да, интересно. Ето, виждаш. Ходил ли си по село като малък? Или си стоял повече в града? Аз си ходех много по село. Аз съм от едно врачанско село там. Горна Бешовица, събота, неделя, зажително баба и дядо ме взимаха. Отих там да си изкарам. Момент, това не ме интересува. Що ми го разказваш? Не ме интересува за тебе. Не, предразполагам те да не да кажеш как ще кажа, сега съм си ходил на село. Значи, виж сега, приятели, ти ме предразполагаш, като ми разказваш, че си от село и си бил на село. Да. Казваш го на човек, който твърди, че е от село, въпреки че не е от село. Ти ли звучи абсурдно, ма? Ходил ли си? Ходил съм си много пъти на село. Не знам, що трябва да ти разказвам. Интересно ми, защото искам да знам какво дете си бил. Дали си бил от тия деца? Имахме. Са какво да не разкажа за мене? Ние как сме правили? Как сме ходили от едното село в другото село, да ходим на дискотека, да се биеме там и да такова. Интересно ми ти какво дете си бил? Защото знаме сега каква личност си и какъв човек си сега. Но ми е интересно какво дете си бил. Защо? Не бе, аз мога да ти разкажа, ама защо те интересуват тия работи? Па що да не ме интересуват? Интересно ми е как се стига до личността Слави. Тя от някъде създава корени. Той се е подготвил със снимки. Е. Има си някакво сценарий, че в главата. Подготвил се със снимки и ми пуска снимка моя и затова ме пита какво дете си бил, да го видим какво дете е бил, вижте го какво е дете. Знам ли мога да... Взел си от Евгений Димитров някакви пикливи снимки. Да, е от интернет, това го има в нет. Тук съм, мисля, че в седми клас, мисля, че. Това съм аз и съм с коса. И всеки човек е бил малък и това е съвсем нормално. Защо съм бил такова дете, нямам никаква представа. А поен ли си бил? Моля? Буен ли си бил? Буен? Буен от те, да. Тото бях кротък. Да, бе. Сериозно? Как мислиш? Не, затова не го вярвам. Да, кротък буен. Бях. Бях кротък, тих, мил, любвеобилен, спокоен. Това бях аз. Но после дойде пубертета, фрасна ме в главата, всичко се обърна. Дойде секса и всичко се промени. Станах агресивно животно. Не, стига, не си. Виж какво направи с мен живота. Секса какво направи? Бях отличник. Беше ми трудно да разбера, че е по-важно да имаш приятели, отколкото да имаш шестици. Не мога да кажа, че до този извод съм стигнал благодарение на майка ми. Тя искаше да имам основно шестици.
стигнах сам до този извод, че приятелството и приятелите и това да имаш среда е по-важно. И така. Как но е? Музикалната гимназия беше различна, защото аз направих един голям скок, т.е. отидох от нормално училище, в което не е музикална гимназия, в музикална гимназия. А защо го направи? Защо избра музиката? Повечето деца знаеш, че обичаме спорт. Бре, не знам. Това време сигурно не е било. Не знам как издържам. Аре, какво се правиш? Какво искаш сега? Кажи защо, ми, че... защо избра да станеш музикант? Имало ли е някой в семейството ти? Имало ли някой, който те насочи към това? Не. Ми какво, заради мацките ли? Е, секс ли искаш? За какво стана музикант? Става добър разговор. Когато бях на 6-7 години, майка ми я оперираха и съпругата на доктора, който я оперира, беше преподавателка в музикалната гимназия в Плевен. И майка ми казала, че аз като дете много пея, колкото и странно да звучи, и тя казала, майка ми, дали може да го видите, дали е музикален. И отидох на преглед, боже, на... А отидох да проверят дали съм музикален, защото музикалността е нещо, което човек се ражда с него. И трябваше да проверят дали съм музикален. Провериха и казаха на майка ми, че съм музикален. Аз имам много бегли спомени, между другото. И казаха, че може да стана музикант. И ме попитаха на какъв инструмент, т.е. попитаха майка ми на какъв инструмент иска тя да свиря, защото имаше свободни места при преподавателите по цигулка, не, по виолончело, саксофон, не, виолончело, пиано и виола. И аз попитаха майка ми, тя каза, аз няма да свира, аз, той да каже на кой иска да свири, а аз мислех, че виолата е саксофон. И затова, да, аз съм бил дете, но той спомена ми е много жив. И затова казах, че искам да свира на виола и затова се шокирах, когато отидох за пръв път и видях, че всъщност виолата прилича на цигулка. Това ме шокира много. И, но вече бях казал и така започнах да свира на виола. Нямам музиканти в рода ми, няма такива хора. Аз съм, така да се каже, бях единствен. Никой не ме е карал да свира, никой не ме е насилвал, никой не ми е казал, трябва да свириш и така нататък. И така нататък. Това е много сложен инструмент. Моля? Добре, сложен инструмент е това. Кое? Виолата. А ти виолата защо тогава... е като цигулката, те са едни и същи, просто имат различни струни. Виолата е с по... една струна по-дебела и на четири струни се повтарят. До, сол, ре, ла са струните при виолата, при цигулката са сол, ре, ла, ми. Една струна по-отгоре. Ти, между другото, знаеш ли нотите? Сега ги научих. Не, поне си певец, знаеш ли нотите? Какъв певец съм? Значи, сега съм певец. Като се видим в Левски Ге, къв си ти, рапа, че е тук, там. А сега съм певец. Аз не говоря така, говоря по-мило. Да, така. Къв си ти, не говоря така. Но знаеш ли нотите, честно, кажи ми? Знам ги от до-до-до. От до-до-до? Да. От до-до-горо, да. И пееш? Благодаря. Аз имам друго мнение по този въпрос, ама щом пея. Добре, да, бе. Благодаря ти. Ти що не им каза, че искаш саксофон? Що не им каза, че не си представил това? На кого не съм казал? Като си влезнал и ти дали виолата, що не каза, чакайте, аз не искам това. Аз съм се объркал. Късно беше. И аз бях дете. Не можех да имам претенции. Да. А и майка ми беше много сурова, когато бях малък. И в крайна сметка ти се хващаш, започваш да свириш на това. Оле? Хващаш се, казвам, и започваш да свириш на виолата. Заобича ли го това нещо? Или постоянно ти е било едно такова? Това не е инструмента, който исках наистина. Или си го заобичал? Виолата. Ма чакай са! А Годжи, ти знаеш, той кандидат става с фагот. Пък гледай накрая. Мога ли да те помоля нещо? Да, кажи да. Говори малко по-бавно, те разбирам. Възможно? Айде сега глупости. Не, честно, наистина. Верно ли не ме? Да, не, те чувам, да, наистина. Заобича ли виолата? Защо ме питаш?
Защо искаш да знаеш това? Защото в последствие си станал много добър на това. На кое? С виолата. Никога не съм бил много добър на виолата. Е, това не е вярно. Е, това е твоето мнение. Нямам представа откъде си научил тази глупост. Не е вярно това. Напротив, чул съм. И Евгений също ми го е казвал. Кой е Евгений, бе? Минчев. Евгений. Най-добрият виолист в света е един руснак, който ми беше на гости и аз му подарих моята виола. И това е, го изуми. Той се шокира и на другия ден имаше концерт в зала едно на НДК и биса го изсвири с моята виола. След това аз се явих на изпит, тъй като не бях завършил още висшето си образование, го завърших по-късно с Евгений Димитров. Аз си купих инструмент, виола, с която се вих на изпит и после подарих на консерваторията, така че сега нямам виола, нямам такъв инструмент. Всъщност ние сме професионалисти, наистина, и музиката е много сложен път. Наистина изисква много неща да знаеш, да научиш много работи. Да не говорим, че да твърдиш, че си композитор и че пишеш музика, това е много трудно и много сложно нещо. Като да речем да ти кажа, че си таненикаш у вас в банята, това не е да си композитор. Или да дойш и ми кажеш, гледай, какво парче направих. А? После тана хит това парче, верно. Ма трябваше да го пипнем ние. Кое? Не е верно, аз го направих. Чай са! Не, чай са! Чай са! Не, не, не. Чай са! Чакай са! Чай са! Чай са малко! Ама хареса ли ти изкушението? Парчето стана готино, да, така е. Страхотно парче. Той е на Къслев. Не, не. Моля? Светлин, кой го направи Светлин това парче? Светлин Къслев и Евгений Чай, малко, ето сега си говорим откровено. Кой го направи това парче? Кое, музиката ли? Музиката ли питаш? Или що се правиш на лутца? Кажи честно. Защото музиката за това парче, ако кажа, ще те засрама. Кое? На за ще ме парче. Засрамиш ли? Да. Кога се ме виждал да се засрамвам? Е, сега. Значи, музиката за това парче го купих, би да го купих от интернет. Кое? Не го казвам, защото и на мен по-ми харесва да звучи, че е правено от Кукубен. Купих го от интернет това нещо. Кое бе? Демото е тази музика. Записах демото върху нея и го пратих на Евгений. Да, точно така. И той ти го е пуснал на теб. Аз не знаех, че той ще го пусне. И ти ми се обади и ми викаш, оу. Врачонски тъпанар такъв. Това не е вярно, никога не съм си излизал. Направо си много хубаво парче. Аз ще изпея припева, бъди готов да стане хит. Не мога кажа, че пък не е вярно. Не мога кажа, че пък не е вярно. Евгений после дойде и със Светлин Къслев направиха музиката, която вече е върху... Нали така? Точно така. Евгений Димитров и Светлин Къслев направиха музиката за това. За изкушение. Но тя е 90% същата като това, дето купих от нета. Защо лъжиш сега? Моля? Защо лъжиш сега? Защо лъжиш? Защо се опитваш по някакъв начин да кажеш някакви неща, които не са верни и после хората... Това ще издразним същите хора, които искат да сме от Учиндол и от Горна Бешовица. Да си гледат работата, ще кажа всичко. Той го направи. Да го духът, бе. Наша работа си е кой го направи. Кой да го направи? Ние го направи. Еми, кой да го направи? Чекаем каквото си искам. Те, какво ги вълнуват тия? Да, дето са дразни. Ти се, да слушат музика. Това? Да, ядосвам им се. Защо? Защото ме ма дразни, примерно, факта с това става челгия. О, това е челгия. Кое е челгия, бе, пич? За кое имаш предвид? За нашата песен. Нашата песен била те челгия. Те казват, че е челга ли? Е, да. Що? Мишок, пееш ти в нея. А какво е? Честно ли? А кажи ти са, честно ли? Еми не. Еми, добре, аз... Ти пълни говорят, има драс. Те притеснява ли те факта, че казват, че аз съм челгар? Не, не ме притеснява изобщо.
Даже аз... Ти предварително трябва да се замислиш, ако си решил да пеем заедно някакво парче, е трябвало да знаеш, че на мен ми казва, че съм чалгар. И трябва да ми пука. Първо въпросът е, да. Кой ми казва, че съм чалгар? Именно. Именно. Също не, не. Кой според тебе казва, че аз съм чалгар? Искаш да ти кажа от кой съм ги чувал ти неща? Не, не, не. Какъв е типажът човек, който казва според тебе, че аз съм чалгар? И какво означава чалгар? Чалгар е да те омаловажат, затова го казват. Да, да. Тоест, те казват, примерно, той е чалгар, омаловажавайки това, което правиш. Ба няма значение, че ти си завършил един куп, че си минал там по път, че правиш музика, че си инвестирал, това няма значение, ти си чалгар. А някакъв друг, който прави нещо, което никой не го слуша и няма никакво значение, той е някакъв значим и стойностен човек. Но теб, това тревожи ли те, че ти идваш и пееш песен с един чалгар? Не, мен не ме тревожи изобщо. Даже аз. А притесни ли те, мога да изпееш една песен с някакъв, който не е чалгар и никой да не я слуша? А, така. Това поли ще изкефи? Не съм аз човек. Добре, тая песен, дето направихме, тя чалга ли? Ми не, не, и това ме дразни. Това подмятане, за да опитат да принизат това, което сме направили. Ма явно те дразни това. Да, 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 дразни. Дразните, че ти кажат, че си изпял песен чалгар, да. Или ти кажат на теб, че си чалгар. Е, аз влизам веднага в кюпа. Няма как. Вие, те, освен това ми кажат, че съм и мафиот, и мутра, и кой знае още един куп други неща. Това притеснява ли? Най-вероятно са и същите хора. Сигурно, това притеснява ли те? Не, мен не ме притеснява. Така ли? Би ли ми казал, кое те притеснява? Не, дразни. Мен не ме притеснява нищо. Мен единствено ме дразни тая, той етикет. Защо? Защото мисля, че е незаслужен. Към мен ли бе? Да, ти си той дече, ма защитаваш ли? Значи, както виждаш... Ще кажеш, Слави не е чалгар. Ти всъщност по този начин защитаваш и себе си. И казваш, не бе, аз не, Слави не е чалгар и аз затова не съм направил песен с един чалгар. Не. Защото ти песен с Бербатов нямаш. Песен с братя Халваджан нямаш. Тоест, тях като си ги канил, вече ти с тях не си пял. Да. Но с мен имаш няколко песни. Да. Не е само тая изкушение, преди това имаш парчета. Да. И какво значи това да? Затова ли ме покани? Да дойда да седна срещу тебе и да кажеш, няма значение си чалгар. Защо го извърташ така? Как? Аз ли го извъртам? Аз не съм казал, че ти си чалгар. А какво каза? Каза, не ми пука, че си чалгар. Не. Голяма работа. Това не е вярно. Каза, че не ти дреме, че си чалгар. Важно е, че продаваме много. Това ли те вълнува? Ти пееш ли тази песен, като ходиш на миризливите си участия? С един микрофон излизаш и почваш. Кой ти казал така? А как? Преди, че не имам Бентли зад мен? Моля? Че не имам група зад мен? Ми нямаш. И като не имам група, какво? Ей, ми ходиш сам и пееш сам, като поп-фолк певица. Е, чакай, а ти... Те пеят чалги, а ти да. Пееш изкушение. А ти като не си поп-фолк певица и ходиш с бенда, пя ли изкушение некъде изобщо? Въобще не съм ходил. Ми аз па ходим да го пеем. И кой пее моя глас, бе? Ми никой! На плейбек ли, бе? На полу! На полу ти си пееш, твоето аз пея на запис. Не, на втория куплет, където си ти. Как на втория куплет, където съм аз, бе? Аз почвам от началото. Бе, да бе, но имаш и втори куплет. Ти ме игнорираш в началото, така ли? Не, не съм, не. Има го, там е, там е, там е. Верно, как го пееш това парче? Да оставим етапа на страна. Как го пееш? Давай, изпей го. Дай да видим къв певец си. Няма плейбек. Давай, изпей го. Не, аз ще ти пея втори глас. На плейбек си ти. Дай ти да го изпеем заедно, бе. Айде. Двама певци сме тук.